Ето помпа. Просто не си купувайте такава идиотия. За пети път се мери и идва ми да го хвърля през прозореца на шибаната верига Lidl. Едно читаво нещо не съм си купил. Ето повторно измерване прави. Стиска отвратително. Аз не знам това просто на какво прилича гадните апарати, които продават. Изчакваме го още малко. Тия са просто такива измамници, че аз не знам как се още съществува тая верига тук. Представи си какво стягане на ръката и какво обезкървяване. 5 минути. Ето, грешка в измерването. Педераска работа.